Днес ще ви покажа как ще оцветя едно цвете, което е 3D модел в 3ds Max. И как от това ще превърна в ето това цветето. Така, отваряме си материалите. След това bitmap карта. Тя се намира в съответния компютър в папката. Избирам това, което ми е необходимо и го отварям. След това го прилагам на цветето. По този начин приложено се отсвети цялото цвете в зелено. Сега нека да видим как ще го оправим. Трябва да отидем в Editor Poly. Ето тук. Да изберем полигон и съответно да изберем по този начин саксията. След това трябва отново да отворим bitmap карта, която трябва да намерим в нашия компютър. Необходимия материал за саксията. Така. И да я приложим. Този начин е грешно прилагане. Избираме си кашката и след това прилагаме материала. Ето по този начин. И тя се отсвети. След това избираме и долната част на саксията. Отново прилагаме съответно материала и тя се отсвети. След това, за да отсветим тук да се появи пръст, отново избираме пръста, Editor Poly, полигон и я избираме. След това отново трябва да намерим къде е нашата карта в съответно компютъра, да я изберем. След това